Часът е 7 без 5. А ние катерим на некъде. Минахме Здравец. Сега отиваме към Момчиловци. Конкретната цел е Банимайката. Тук сме на 1400 метра и продължаваме да се изкачваме. Това е Борови гори. И това е път. Пътчето е добро. От Лъки почваме, тръгваме от 650 надморска. До тук имаме 750. Върви за 4-5 до 6-7%. Не е първа хубост, но за изкачване бива. Срещнах ми една кола. Това е събитие. Чао!